Ежегодно проучване за качеството на живот в света поставя столицата на България на едно от последните места в Европейския съюз. В изследването са включени 231 града от цял свят. Сред тях София е на 116-то място, последно от всички страни в Европейския съюз. Какви са причините най-големия ни град да попадне в дъното на класацията? За това ще говорим с гостите в студиото. Първо да видим данните от проучването. Ежегодно проучване за качеството на живот в света стана ясно, че София е най-лошият град за живеене в Европейския съюз. В изследването са включени 231 града от цял свят. Сред тях на нашата столица е отредено 116-то място, което е последно от всички страни. На предпоследно място в Европейския съюз румънската столица Букурещ е доста по-напред в общата класация от нас. Заема 107-ма позиция. Челно място в класацията се полага на Виена. Класирането е направено по няколко критерия. Политическа стабилност, бизнес и социална среда, здравеопазване, образование, престъпност, транспорт и инфраструктура. По последния показател първи са Сингапур и Франкфурт, а на последно Багдад и столицата на Хаити Порто-Пренс. Така, обаче, тук е много важно да направим едно уточнение. Нашия град е едно от първите места по ефтин живот. Това не е и по замърсяване на въздуха. Ами няма значение по ефтин живот обаче. Ефтиният живот не винаги е добра новина, защото показва ниско качество на живот, което е всъщност и резултат от тая класа. Ами да, те са взаимно свързани. Това така са е. Като скачени съдове. Да. И при това здравеопазване, което е един от критериите в класацията, да, смятайте колко ни е ефтини живота в този град. Проблема е, аз мисля, че ние нямаме никаква нужда от някакво проучване, за да ни каже това, което всички много добре знаем. Така ли е? Така е. София по отношение на транспорт особено няма как да бележи подобрение, въпреки претенциите на столична община, че транспорта се развива. Да, купуват се нови автобуси, купуват се нови тролеи, които обаче продължават да висят в същите задръствания. И противно на твърденията на общината, никой не е привлечен към градския транспорт, независимо, че се движи в нов тролей, ако стои в същите задръствания и ако прекачването му се санкционира с още един билет. Не мога да съгласяш, че седат в задръствания, защото има специални бус ленти, те си карат по тях има, и се движи много по-бързо човек. Има само 3 бус ленти в цяла София. В цяла София има 10 км бус ленти в сравнение с 40 в една Прага и 60 в една Будапеща, които са съизмерими по население и площ. Добре. Господин Бошков, до кога вие двамата ще седите в общината? Ами... При положение, че нищо не се променя. Или се променя, а се лъжа. Поне ще го разкриваме. Зависи за какво говорим. Значи, наистина представата за много хора, които посещават София, центъра на София е положителна. И това не може да го отречем, че се съдат цветя, има градинки, има тревичка. Това е положителната страна. Да. Само, че тази класация не се базира на това колко цветя има, а какви са класациите по индикатори, като примерно качеството на въздуха. Да. В качеството на въздуха ние сме в една много лоша позиция и там положението е зле. А от общината официално данните са за положителен ръст на качеството на въздуха. Само, че забележете от 2014 година замърсеното място в София, Орлов мост, не притежава вече станция за измерване на замърсяването на въздуха, защото тя е преместена. Добре, тоест, ясно. Значи, това са дреболии, които няма нужда. Да. На тези индикации, наистина, когато тръгнем и здравоопазване, и качество на живот чрез въздуха, виждаме, че положението не е добре. Това не означава, че не трябва да признаем, че има и напредък, но той е недостатъчен. И това е проблема. Недостатъчен е, защото града все още не си либерализира данните. Това е моята теза, която е малко по, може би, недостъпна. Да. Но когато имаме достъп до цялата тази информация, можем да управляваме процесите по начин, по който да ги подобрим. Защото, да, например, има много... Вярно е, че има градски транспорт, т.е. нови автобуси, но, например, хората в село Лозен, най-голямото село в България, те, например, сутрин и вечер са претъпкани в автобуса. Защото тези нови автобуси не са достатъчни, не са оптимизирани процесите. А оптимизацията на процесите е възоснова на информация. Столична община има 150 база данни информация, която държи за себе си. Има само 10... Но пък ще прави информационна 10, асамблея с новият има само 10, има само 10 база данни, които са пуснати публично. И всъщност това е проблема на един наистина модерен град, какъвто е, например, Виена.
Там умния град е града, в който предоставя информацията за обработка от всички. Защото по този начин може да видим в кой квартал има проблем, въздуха, като се посложат индикатори, къде е по-мръсен, защо там е по-мръсен, да се търсят решения, добре, защото всички искаме това. Докато ги чета тези неща, Марта, си казвам следното нещо. Абе, тази цялата работа е както и в цялата държава. Просто няма идея как и на къде да се върви. Да. Ако примерно кажем, ние ще направим София зелен град. То се казва, обаче това, което се прави, е точно обратното. И както вие казахте, се прави обратното. Нямаме нужда. Не може ли някой да каже, аз искам да правя, и какво си да направи вече обратно? Вече трети мандат се случва точно това. Точно това се случва. Ще ви дам един пример. Тук съм си донесла не случайно тези листа. Това е първоначалният проект за устройствен план на Борисовата градина. Да. Понеже Иво каза, има цветя, има градинки, ами скоро няма да има цветя, няма да има градинки. Преди две години, когато се заговори за този план, даже кмета госпожа Фандъкова обеща, че няма да има сечи, бяха поети ангажименти, че няма да има паркинги. Знаете ли в какво се превръща Борисовата градина? В Борисовата градина те започват да строят сгради, като ги прикриват под наименованието архитектурни обеми. Почват да строят нови, да възобновяват стари сгради, които ги имало някога. Почват да правят нови подходи за автомобили, които ги правят като с четириклонни някакви улици и така нататък в Борисовата градина. Това. Знаете ли какво също предвиждат в този първоначален проект? Да. Предвиждат масово сечене на всички дървета около алеите и даже казват, че това ще причини първоначален стрес. Обаче това било единствения начин за възобновяването на тези дървета. Централните алеи ще секат дърветата ли? Точно така. Така. Защото... Ето това няма да е Борисовата градина. Именно. И на хората достъпа даже се ограничава от този устройствен план, защото те ги карат вече да влязат в надлези, подлези и така нататък, а освобождават парка за автомобили и правят паркинги. Разбирате ли? Добре, но това са конкретики. Не, такива, те са важни, градина, защото Орлов, се казва мос и така. Зелен град. Не, напротив, това определя жизнената среда на хората. Аз си казвам следното нещо. Когато човек няма идея, примерно, как да си направи къщата, как да си направи двора, как да си направи, тогава цари един хаос, тук се хвърля нещо, там се прави на... А знаете ли защо цари хаос? За да може в безреето и в хаоса да се пробутват различни инвестиционни проекти, да кажем, които да са в услуга на определени хора. Ето, например, защото докато няма ред, утре, се пробутват. Утре е последната сесия на Общинския съвет. В тая сесия, така по стар обичай, понеже последната преди ваканцията, ще се пробутат абсолютно всички скандални, непопулярни и така нататък точки, за да може да се изгласуват набързо и после лятото хората да забравят. Има три скандални съседания на Столичния Общински съвет преди Коледа, преди лятна ваканция и преди пролетна ваканция. И това е положението всяка година. Такива скандални точки. Да, ще дам един пример. Днес на така наречената транспортна комисия към Столичния общински съвет се гледаше наше предложение за подобрение на интермодалността. Нито получихме известие, че ще се гледа, нито получихме доклада, по който те ще си коментират. Нищо. А ако получите нещо, то е нечетимо. Столична община крие информация дори от експертите си към комисиите. Например, в транспортна комисия експертите трябва да отидат лично в един кабинет, там да попълнят някакви документи, за да получат право да погледнат докладите. Не ги получават електронно. Общинските съветници не си получават електронно докладите. Не, това, между другото, аз искам да взема тук думата. Вече не е факт това. Тоест, вече получаваме тези вече, документи. Вече като дигнахме шум. Тъй като наистина дигнахме шум за това нещо. Но нека да видим малко по-отгоре нещата. Да. Значи, отгоре нещата за мен са много прости. Колкото повече информация предоставя общината на гражданите, толкова повече процесите ще се оправят и няма да сме в тези класации. Само, че има, защото, например, начинът по който се харчат парите е жизнено важен. Когато се поиска информация за това, как, например, паркинги и гаражи, тези, които събират за зелена зона, за синя зона, се харчат, тази информация дори и на нас не може да ни бъде предоставена. Имайки предвид, че двама от шефовете на паркинги и гаражи са убити. Единият с куршум в главата, другия запалиха му апартамента, той отиде да спася сина си и изгоря жив. Тоест, това са шефове на паркинги и гаражи в миналото, 2000-та година и до скоро това се случвало. Тоест, тази информация е много, много деликатна. Но когато тя се отвори за всички като достъп, първо ще се намалят
злоупотребите, които със сигурност съществуват. И второ, ще се позволи на IT сектора, който, нали, искаме, говорим за това, че е умен град София, че има IT сектор. Обаче IT сектора не е само да имаме кол-центрове, но IT сектора означава също и да помогне на града да се развива в правилна посока. Само, че има го и това, че хубаво ще се отворят данните. Само, че трябва да се има предвид, че София не събира огромно количество данни, които и трябва. Което също е един от начините да се промени политиката, ако искаме да имаме визия. Се поставят въпроса. Елементи, които да ти взимат средата, правят картина, за да може данните, които вече са събирани, решение. Както, например, се случи с една неправителствена организация преди време, която се свърза с нас, те ни казаха, ние искахме да направим приложение, което да позволява да показва в реално време къде са кръвите на градския транспорт. Да. И ЦГМС са категорично отказали. София е една от последните европейски столици, даже може би и световни столици. Че не спазват разписанието ли? Примерно, или ако погледнем най-малкото, ако отворим картата на Google, там във всички останали световни нормални градове се показват спирките с това, кои линии минават оттам. София е един от последните градове, в които тази информация няма. Има я в столицата на Уганда. Столицата на Уганда е по-напред в това отношение от София. За какво говорим изобщо? Тук не можем да говорим даже за информационен град. София не е информационен град. София е град, в който все още ти се казва, за да разбереш за какво се случва в квартала, ти ходи в общината да видиш на лищчетата какво са закачили. Тоест, абсурдно е положението и никой не признава грешките. И това е един от основните проблеми. Тези хора, които са де-факто мнозинството и в общинския съвет, и в администрацията по отношение на заместник кмет, така, не признават грешките. И не признават, когато са взели дадено решение, не застават зад него. Ето видяхме какво се случи с булевард Дондуков. До последно общината си защитаваше комбинирания вариант, който комбинираше и се опитваше да удовлетвори всички и беше най-компромисния. В последния момент госпожа Фандъкова се обърна на 180 градуса и взе друго решение. И се оказа, че работа на месеци работа на неправителствени организации, които целяха подобрението... Всичко отиде по дяволите. Всичко отиде по дяволите. Добре, благодаря ви, продължаваме.